Моето най-големо богатство е да знам повече язици и да ги разберам различностите от всите други заедници. Без разлика, дали е албанец, дали е ром, дали е турчин, дали е влах, дали е македонец. Да имаме съживот. И аз знам турски, ромски, македонски, да не думаме тия бивши републики, що са, какво са сръбско-хрватски, не нашия сосед български, тези язици е малко германски. И я ги разликувам в две класи луѓето. Човек и не човек.